Дай го! Дай! Хайде! Охо! Дръж го! Дай! Дай! Дръж го! Хайде! Ласи! Хайде, Ласи! Дръж го! Хайде! Охо! Дръж го! Хайде, Ласи! Добре! Дай! Дръж го! Атака! Браво! Дай! Оу! Падна! Спокойно! Дръж го! Добре! Дъвчи! Дай! Браво, Ласи! Само има още едно някъде. Трябва да е вътре. Асара! Върди пушката.